лесния или тесния път за работа с хора. Когато питам лидерите на екипи от какво точно имат нужда, за да работят екипите им по-ефективно, типичните отговори са от рода на имам нужда да делегирам повече оперативни задачи, да отделям повече време на хората, да подравнявам приоритетите по-родовно, да давам по-често положителна обратна връзка и така нататък. И това е добре. И добре най-вече, защото всички тези неща, които изброих преди малко, са неща, които зависят от самите лидери на екипи, а не от трети лица. Но понякога някои от тези лидери казват, че могат да си вършат ефективно работата едва тогава, когато менеджерите над тях се променят. Тоест, тези отгоре, ако са по-разбиращи, дават повече време, не са толкова настоятелни, проявяват по-голяма чуваемост, т.е. слушат се в предложенията, и не само в предложенията, но и в нещата, които спират хората да си вършат добре работата. Тогава, когато има повече чуваемост от моите менеджери нагоре, тогава аз ще мога да си върша добре работата. Това са логични, но не особено реалистични желания. И не реалистични не защото не могат да се случат въобще, а защото изискват трети лица да се променят, докато тези трети лица вероятно нямат нито желанието, а понякога откровено казано нямат и капацитета да се променят. И така, всеки лидер, който си фантазира прекият му ръководител да е по-разбираш, по-търпелив, въобще взето такъв какъвто на него му харесва, реално всеки такъв човек се самообрича на страдание, докато работи с този пряк ръководител, който в конкретния случай няма желание да се промени. Обратното на това е, скъпи слушатели, всеки да обърне поглед към себе си и откровено да погледне своите, а не чужите умения за работа с хора. С други думи, вместо да се фантазира прекият ръководител да е по-разбираш, всеки може да си отговори на въпроса: какво зависи от мен, за да мога да работя с прак ръководител, който не е разбираш, търпелив и общо взето такъв, какъвто на мен не ми харесва? Пак ще го повторя въпроса, защото той насочва вниманието ви към вас. Какъв е човека над вашата организационна кутийка? Вие нямате въздействие, но може да си го избирате. Нали? Избирането става, като гласувате с двата си крака. Но да повторя въпроса, и той е насочен към себе си, а не с изисквания към някой друг. Въпросът е: какво зависи от мен, за да мога да работя с пряк ръководител, който не е разбираш, търпелив и общо взето такъв, какъвто на мен ми харесва? Всеки сам избира за себе си дали да върви по лесния или по тесния път, когато стане въпрос за работа с хора. И по тесния път има по-големи камъни. Те по-трудно се бутат и заобикалят и по-лесно се пада около тях. Но по тесния път се стига и много по-далеч в сравнение с лесния. Лесния е, и то привидно лесен, само на пръв поглед, е да си фантазирам някой друг да се промени според очакванията ми, независимо дали той има желание и капацитет за това. А по-трудният път е аз да променя нещо, аз да калибрирам, което не означава до безкрайност да се променяте и адаптирате. Просто означава да стане ясно, че е ваша отговорност да направите някаква промена у себе си, така че да намерите общ език или общ начин на работа с човека от среща. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро.